Травмира ли се кучето ти, когато остава само вкъщи? Ето няколко съвета, които да разрешат това. Стъпка 1. Започни с кратки отсъствия. Оставяй кучето само за няколко минути и след това се връщай. Постепенно увеличавай времето на 5, 10, 15 минути. Така кучето ще знае, че винаги се връщаш. Остани с нас до края на видеото за бонус съвет по тази стъпка. Стъпка 2. Дай на кучето си удобно място, на което да се чувства сигурно. Легло, клетка или заграждение. Добави вода, играчки и може би одяло с твоя мирис. Безопасното място намаля тревожността. Стъпка 3. Направи времето му само забавно. Дай на кучето специални играчки или лакомства, които да получава само когато те няма. Така кучето ще очаква отсъствието ти, вместо да се страхува от него. Стъпка 4. Избягвай драматичните сбогувания. Бъди спокоен и неутрален. Ако тръгването е голямо събитие, кучето ще се тревожи всеки път. Стъпка 5. Когато се върнеш, остани спокоен. Не награждавай прекомерното вълнение. Така кучето ще разбере, че да е само е съвсем нормално и няма нужда от паника. И сега бонус съвета, който обещах. Ако с увеличаване на вашето отсъствие кучето започне да плаче, то вие се връщате само когато отихне. Така то ще асоциира спокойствието и тишината с вашето завръщане. И не забравяйте, постоянството е ключа. Последвайте ни за още съвети и добра храна. Ние сме PetFood BG, приятеля на най-добрия ви приятел.